Антициганизмът е толкова широко разпространен в България, че се е превърнал в нормална практика. За съжаление, негативни стереотипи спрямо ромите се разпространяват нерядко и в речите на политици, масово в мас-медиите. Така че повечето хора не си дават сметка за огромното ниво на нетолерантност, на което ромското население в България е подложено. Музикантите е различно. Когато си музикант, не знам, има някаква духовна връзка. Човек на изкуството. Щом си човек на изкуството и видиш някой друг, то се познава. Като организация, която работи с много и различни общности от цялата страна, ние си даваме сметка, че промяна в една общност се случва, когато по-голяма част от хората в тази общност бъдат въвлечени в процеса на реализиране на тази промяна. Значи аз съм бил на 4 годишна възраст, когато съм надул тая труба от баба ми. Значи тя дядо и свирил на тромпет, след това дядо и на акордеон, на тромпет, на такива неща. Баба ми се научила от нейния дядо. Тя е плакала за тромпет. На циганите това си им е в кръвта. И ето така в поколенията се предава ето това нещо. Ето. Неговия сегашен учител и моят учител, който беше в гимназията, е един и същ. Той учи същата гимназия, която аз завърших. Чрез въвличане на голям брой хора и създаване на положителна атмосфера, на интересна, интерактивна среда, в която роми и нероми правят нещо заедно, да направим онази крачка, която води към сближаване, към опознаване на другите, към приемане на различията, защото различията са факт, но те не бива да бъдат причина за сегрегация, за изтласкване на част от хората в периферията на общността и друга част в центъра. Ние създадохме атмосфера, в която представителите на ромско малцинство и неромско мнозинство имаха възможност да празнуват заедно, да спортуват заедно, да рисуват заедно, да пеят, да танцуват и така нататък. Ето защо тези събития, които дадохме възможност да бъдат организирани с помощта на местни хора в 17 града в страната, като част от проектните дейности, имаха за цел да бъдат отворени към всички в общността, но същевременно да бъдат смесени, да привлекат както роми, така и нероми, като участници и като водещи на това, което се случва. Ние като българи трябва в един момент да спрем да се делим на етноси и да започнем да общуваме по начин, който да води до нещо градивно. Работата с роми е много емоционална. Те самите са много емоционални хора и са много темпераментни. Те са едни доста големи таланти и аз като музикант съм се учил от много такива хора. Има още какво да науча от тях. Те са едни от най-добрите инструменталисти, имат си техна си кръв, която е доста емоционална и го показват това в музиката. Хора, които въобще не са учили, не знаят никакви ноти, доста добре се изразяват с музиката. Ние достигнахме до много добри примери, за които малко се знаеше, и дадохме възможност на тези добри примери да изпъкнат, да бъдат представени пред общността, така че хората в общността да осъзнаят, че добрите примери ги има и те са в тяхната общност. И това е, което искахме да постигнем в крайна сметка. Да въвлечем повече хора в това, да се борят с сегрегацията, да се опитаме да повишим мотивацията им за промяна в техните собствени нагласи. Защото без тази индивидуална промяна, системната промяна трудно може да се постигне. Отделният човек е важен. Това как говорим, с кого говорим и по какъв начин се отнасяме към нещата в ежедневието е изключително важно за създаване на атмосферата, на климата в нашата общност. При създаване на предпоставки, проблемът антициганизъм може да бъде преодолян.